хора, не искам. Продължавам да снимам и Roblox. И ще играме някаква игра. Мои приятели само си играли на нея. Доле. This is so cringe. Тук е лесно това ниво, те не са можали да го минат. Не са бавно достатъчно. Това е едно яки. И само не ще играм днеска. И аз искам да коментирате в коментарите да игра ли някаква страшна игра, като знаете на Netflix, ако е страшно да е. Например, Color of Night и там други. Вижте ме хора, аз мога да летя. Добре. Айна. Това ще горе-долу лесно. О, не, там е края Собия. Уиii! Минако. Аз не съм играл тази игра, само моите приятели. Но има Габи и Катрин. Опа. Но сега съм. Много хора. Не гледам се едно тук, току-що заминава. Ма не виж, има такива знамена, които ми показват. Или чекпоинти или са колеса. Чекпоинти, майче. Дори и двете. Как успях да умре? Засърбиме носа. Юху! Ако поне един пише, знаете на какво ще игра. Ако поне двама пише за Color or Diet, ще игра Color or Diet. Макана. Чакай, нема! Това меса! Така, тут да се метам не е вече по-мода. По-мода е да не се метам. Ама аз продължавам да. Ако си мислят. Ще ли са ми заповядва? Не, вече е на мода тук да се плискам в червената гея. Хи-хи-хи. Майтапса. Не въобще е забавно. Майтапса. Стига съм са майтапа, че взема да ви сплаша до смърт. A balloon bucket fly. A balloon bucket fly. A balloon bucket fly. Oh my god. A balloon bucket fly. Добре, това вече ми запил главата. A balloon bucket fly. Или може би някаква друга игра, която имам на телефона. Има жълто 1000 игри на телефона. Майка ми може да потвърди. Майка не иска да снима. A balloon bucket fly. I L O V E I L O V E Y O U M A M R. I love you, mama. О, мисля, че имам колело да бъдат на два пъти. Дай ми нещо хубаво.
Без пари, моля те. Ох, имам крила. Искаме това за скачането. Искам това за високото скачане. Ма аз имам още един път би. Оф, тия сматка. О, май гад. Имам това за Blame Bucket Flying. О, лад. Това е много яко. Утре снимам как трета част и как ще промъкваме вътре в игрището. Защото има един лек отвор и може оттам да се излиза по време на игрището. Да, господина, по физическо да няма YouTube. Надявайте се. И хората игра ми омръзнам. Така че чао от мен.